Здрасти, брат! Пичове, искам да ви кажа няколко много важни неща, преди това, че това е последното ми видео за следващите няколко месеца. Сигурно вече сте видяли промото на Survivor по BTV, в което участвам. Сега няма как да ви обяснявам, ама защо, как, къде, кога и така нататък. Първо нямам право. Сега допускам, че аудиторията ми ще преживее някакъв растеж с участието ми в реалитито. Най-вероятно ще дойдат и някакви недоброжелатели, които аз обаче пък няма как да опровергавам, защото няма да имам достъп до интернет, телефон, компютър и така нататък. Затова имам една, както виждате в момента, една последна възможност да ви кажа няколко много важни неща за участието ми и така аз ще го направя под формата на класическа YouTube топ 10 класация. 10 точки, които да не забравяйте, докато ме няма и докато ме гледате или може би не ме гледате в Survivor. 10. Не сменям посоката. Това, че сега отивам в някакъв вид такава продукция, не значи абсолютно нищо. Тя рано или късно ще свърши и аз рано или късно отново ще се върна към регулярното си правене на видеа. И сега не искам те първа да слушам как са ме купили, как са ме продали, как са ме купили, после са ме продали и така нататък. Не. В никакъв случай не съм сменил посоката, не съм се изгубил, не изповядвам някакви други максими и така нататък. Повярвайте ми, просто съм такъв човек, няма как да спре да ми пука за нередностите у нас и за цялата тази дезинформация, която ни залива от всякъде. И повярвайте ми, в първия удачен и възможен момент аз ще се върна на YouTube ринга и тази моя личностна, бих казал, борба ще продължи. 9. Помнете, че Чефо в клиповете е нещо коренно различно от Чефо в реалния живот. Сега, добре, не е баш коренно различно, със сигурност има някакви допирни точки, аз не мога да се преструвам на някакъв, който не съм в видеята, които правя и коментирам някакви социални казуси и така нататък, но истината е, че все пак тези клипове са предварително замислени, разписани и всякакви излишни мои мисли и разсъждения, които не са свързани с конкретната тема, те не са останали в финалния кът на нещата. Тоест, вие получавате една резюмирана и абсолютно снета информация в снет вид. Така че това, което виждате в клиповете, това не съм аз в реалния живот. В реалния живот аз мога да се замислям, мога да правя лапсуси, мога да съм неадекватен, може да съм прост включително на моменти и така нататък. Така че много от тези неща е абсолютно възможно вие да видите в реалитито, в което влизам. Така че не очаквайте да виждате това, което виждате от мен в клиповете в Survivor. Най-малкото там ще ме снимат през абсолютно цялото време и това не може да бъде едно към едно с моето интернет присъствие. Това тук е едно, онова там ще бъде друго. Това е реалността. Оттам идваме и към подточка 8. Ако имате някакви погрешни очаквания за мен, абсолютно може да се разочаровате. Отново повтарям и потретям, че това, което виждате тук, е мислено и мъдрено. И тук съм в комфортната си зона и съм наспан, и съм ял, и съм пил и така нататък. В момента отивам на място, където ще изпитам изключително много физически натоварвания, ще бъда изложен постоянно на пек, на глад, сигурно и на студ нощно време, като ни завали някой дъжд. Така че може да ме видите в светлина, в която да не ви харесвам. Затова нямайте очаквания, че ще бъда най-прекрасният човек. Разбира се, аз ще се старая, тъй като смея да твърдя, че съм емоционално интелигентен, да не излизат демоните от мен, но все пак и не мога да гарантирам, защото наистина ще предизвикам им и психиката, и тялото си до някакви такива абсолютно недостижими величини и върхове. И аз съм абсолютно убеден, че нещо подобно няма да ми се случи до края на живота. 7. Ще видите мои грешки. Почти сигурен съм, че някъде ще сбъркам, ще прозвуча неадекватен или може би ще загубя някоя битка. Това е защото просто и аз съм човек, и аз имам трески за дялане, и аз някой път мога да съм недомислен и така нататък. Бъдете готови за това нещо и не дейте да слагате излишен ореол около главата ми, само защото се старая да правя видеа с не толкова комерциална, колкото идеалистична цел. Пак казвам, това, което ще ми се случи, ще бъде много радикално. Стигаме и до подточка 6. Нямайте очаквания, че ще говоря за нещата, които говоря в канала си, в
Survivor. Защото онова там е коренно различно нещо. Разбирате ли, аз не съм там за да браня някакви идеи, да се аргументирам за някакви неща, които мисля, или пък най-малкото да споделям политически пристрастия. Това няма как да се случи, това няма как да се излъчи и не е това контекста и не е идеята на самия формат. Отивам там за нещо съвсем различно. Това е един страхотен тест за мен и така нататък. Нещата трябва много ясно да се разграничат и вие съответно да нямате очаквания, че ще гледате едва ли не канала Чефо в прайм-тайма на BTV. Няма как да стане това. Под точка 5, да, сам го направих. Участието ми в този формат е плод на моя, ако щете, труд в продължение на години да получа един такъв шанс да се тествам, защото вече започнаха да излизат всякакви, нали, некомпетентни тролове и недоброжелатели, които държат да подчертаят, нали, аз как съм се набутал, как някой е уредил участието ми едва ли не и че съм нечий човек. Това са абсолютни пълни глупости, имайки предвид, че в цялото си съзнателно съществуване, откакто съм дошъл 18 годишен от Варна в София, аз съм се стремял да изпитвам нови неща и да се провокирам и наистина да грабвам някакви подобни шансове, които включват в себе си повдигането на адреналина ми, изживяването на приключения, живеенето на ръба и така нататък. И като цяло в живота ми никога нещата не са се случвали супер бързо и никой не ми е давал, нали, път само и само защото съм правил мили очички или пак да тръгна да преспивам с някого или нещо такова. Някои хора предпочитат този формат на израстване в някаква йерархия. Моят начин винаги е бил по по-друг път да стигна до там, до където искам. Така че нещата към днешна дата бих казал са абсолютно закономерни. Той е шанс и тази възможност. Аз съм си ги, дет се вика, заслужил. И съм си бачкал за тях в продължение на много дълго време. И няма смисъл дори ти, ако имаш нещо против това, че някой участва, независимо дали това съм аз или някой друг, няма смисъл дори да го мислиш, защото докато го мислиш и докато негодуваш, че някой са го взели някъде, а теб не са, губиш супер много ценно време за работа и за себеусъвършенстване и себеразвитие. 4. Не го правя за рекламата на кремчета или на някакви продукти и брандове в Instagram. Повярвайте ми, това въобще не е моята висша цел в живота, това не ми е мисия и така нататък. Разбира се, че с едно такова участие искам да популяризирам темите, които засягам в канала си. Искам наистина да достигна до по-голяма аудитория, която по някакъв начин да мога да ангажирам с за мен важните неща, за които разсъждавам, за които мисля, горя и така нататък. Така че последното нещо, което е в съзнанието ми, е как аз ще си вдигна някакви последователи, за да мога да рекламирам и да капитализирам след евентуалното ми отлично представене в формата. Иначе забелязвам така доста растящо количество на хейтери, които държат да се захванат, да ме разчекнат в интернет пространството за това, че аз съм искал финансиране и дарения във всеки мой клип. Истината обаче е, че само аз си знам колко спонсорства съм загубил, за да започна да създавам подобно съдържание, защото то е очевидно остро, очевидно не всички биха застанали със своя продукт или услуга зад него, съответно аз търпя финансови загуби. И ако правих чаленджи или пранкове или говорех за това колко е синьо небето и така нататък, със сигурност сега щях да живея много по-спокойно финансово. Аз не съм избрал този път, избрал съм друг път, не съжалявам и в никакъв случай не се жалвам, но просто искам и да отговоря на хората, които мислят, че всичко в този живот от влогърите или от хората по принцип се прави за пари. Не, има и някои по-важни неща. 3. Ще ме окалят. Абсолютно гарантирано, както когато започнах да правя видеа за историческата истина в България, за някои така политически процеси и така нататък, моментално ме определиха за рептил, грантаджия, суросоид, нали, човек, който едва ли не някой му разписва нещата, дава му 15 000 лева на епизод и той ги изчита в камерата.
И мога да ви кажа, аз съм абсолютно убеден, че абсолютно същите хора ще започнат да говорят абсолютно същите неща, само че този път няма да са за видеята, които правя в интернет, а за моето участие в едно такова подобно реалити. Тоест, те ще започнат да обясняват как нещата са нагласени, как някой си ме е бутнал, как някой е купил някой си, за да може аз да вървя напред в надпреварата и едва ли не как цялата продукция ще ме носи на ръце. Това лично мен няма как да ме учуди, предполагам и вас няма как да ви учуди. В същото време вие имате така две възможности пред себе си, или да повярвате на подобни приказки, или да не повярвате. Истината обаче е, че аз няма как да ви убедя в нещо. Вие или ще имате доверие в това, което правя и създавам, или няма да имате. Втората подточка е за теб. Искам ти да поемеш щафетата. Със сигурност, докато ме няма, кремълската пропаганда, дезинформацията и фалшивите новини в никакъв случай няма да намалеят, даже напротив. И много ще се радвам ти да влезеш така от нашата страна на барикадата, защото нещата никак не са окей. Много малко е количеството на хората, които осъзнават на къде отиват нещата и правят усилия да противодействат по един или друг начин на тези пагубни за общественото мнение процеси у нас. Така че много ще се радвам ти под някаква форма да заместиш моя труд, докато той не може да се случва за 1, 2, 3, 4 или 5 месеца. И по този начин наистина да спрем да разчитаме само на няколко души в интернет за правилното информиране на 6 милиона. Това просто не е сериозно и нещата никога няма да поемат в правилна посока, докато мнозинството от хората стоят като по-пасивни на тази тема. Естествено, ако ти нямаш някаква възможност да създаваш някакво съдържание, да качваш видеа, опровергавайки фалшиви новини или нещо подобно, най-малкото, което можеш да направиш, е просто да бъдеш информиран. Така че не забравяй да се информираш, докато мен ме няма и аз не мога да го правя за теб. И първата най-важна подточка, докато ме няма, гледай и вярвай. Визирам да гледаш предаването и да вярваш, че ще го спечеля. Аз наистина супер много вярвам в енергиите, в силата на мисълта, в този много популярен филм от преди 10 години, наречен The Secret. Визуализирам всеки божи ден най-хубаво развитие за мен в формата, така че прави го и ти, за да може наистина да се представя по най-добър начин и след време, естествено, да почерпя под някаква форма. Евентуално, може и да я почерпя, защото съм пинтия. Социалните ми профили в Instagram и в Facebook няма да умрат, докато съм там и за тях ще се грижи един мой приятел на име Хектор Харманли. Това звучи доста по-секси дори от Папи Ханс, имам чувството. Искам обаче да ви припомня кой е това. Помните ли това? Павел Ивенц Ивенц. Павел, нека махнем буквите П, А, В и Е. Какво се получава? Само на мен ли това ми прилича на кулите близнаци? Лоча е нос. Не мисла. Няма лъжа. Мой приятел Хектор е автор на това меме. Той успя да измисли случайност не мисла и според мен този израз се наложи като един от най-популярните в последните години в България. Та, както виждате, ще мога да разчитам на хубава креативна подкрепа, докато ме няма. Ударете един сабскрайб на канала на Хектор Харманли, за да може да се подкрепи меме бизнеса на България и между другото момчето ще започва нова меме поредица от видеа в канала си, които според мен ще бъдат доста интересни, поне това, което той ми е казал, звучи доста интригуващо. Така че ударете една камбанка и би било добре наистина този човек да бъде доволен, докато ме няма, защото ако не е доволен, ще започне да ми прави мръсно и ще почне да публикува някакви неща от моите профили, които няма да ми харесват, като някакви информации от това, че примерно от личен ми живот как спя с кози или нещо подобно. Той ще си го измисли, затова моля ви, подкрепете неговия скромен YouTube канал, за да може човека да е спокоен, щастлив и в крайна сметка да не ми прави гадно, докато ме няма. Помнете, че аз няма да имам достъп до телефона си и няма да ям на някаква шведска маса, докато камерите не ни снимат. Затова той всеки път, когато прави публикация от мое име, ще я подписва с псевдонима Бота на Чефо. И не на последно място, на 18 февруари, YouTube канала ми навършва 4 години и тук е прекрасният момент да мога да благодаря на всички хора, които останаха мои зрители и особено на тези, които пък са зрители от самото му начало и видяха цялото ми така трънливо развитие в интернет.
и естествено така да подчертая тяхната изключителна значимост за това, което аз правя, защото ако това го нямаше като интерес, подкрепа и поддръжка, аз нямаше как да продължа и да преживявам и да успявам да надскоча всички трудности, които имах по пътя. Особено благодаря на абсолютно всички финансови благодетели и дарители на YouTube канала Чефо, защото наистина подчертавам, без ваше присъствие и без ваша помощ това нямаше как да продължи да се случва. И съвсем скоро бих казал, че ще продължа битката в YouTube, но сега е време за една малко по-друга битка. Така че гледайте и вярвайте! Аз съм Чефо, това е каналът на Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Хай, чао!